светлината даже, ако искаш. Да. Пусни светлината, защото хората нищо не виждат, то е тъмно. Нека. Сега, какво ли се вижда? Да. Хора наистина се чуят някакви странни звуци и затова правя телефона. Снимам телефона на Ванко, защото на мен ми свърши паметта. Иначе може. Хора, чухте ли го той? Само аз ли го чувам и да не се казвам Иванко не го чува. Ако не го чувате ви си. Аз го чувам. И чувам едно... Ето пак чувам. Аз сами мога да прескоча, дори да я заключим. Аз мога да вляза в този двор. Ама просто, че той куче трябва да се отвържи. И пак да се завържи. Да. Аз лесно ще го завържа. Аз горе-долу трудно ще... Ето я къщата на Мишо, хора. Ето я. Обаче... Нашия добър съсед. Ето я, хора, не мога да покажа много, защото виж как се... Тъмно, но аз мога да ви светна. Да. Ето я накратко, хора. Ето това е. Да, я виждам тук, но тук не се вижда. Той е доста. По-далече от бутък. Няма батерия, то в него. Идем до нас за друг. Добре, вземи друга, обаче и това. Го вземи. Защото... го използвам сега, да не ми свърши батерията и... Добре, аз ще използвам друга. Хора, чакайте за малко да вземе Иван кофинера. Тук се заключва. Оле. Аз оставам тъй леко подпорено, за трябва да бягаме. Сега хубаво се вижда, хора. Ще можем да светим. Чакай, тихо. Чувате ли? Има два варианта. Може да е на Мишо, може да е на една друга съседка. Ма надали е на другата съседка. Чакайте, хора, чуйте. Това са нещо, бе. И какво ли стои? Не бокса. Говоря на Мишо. Ето е там. Чакай, ще се опитам да светна тук, хора. Ила сам. Чакай, не говори. Не, стой на място. Да чуя, за да проследа откъде идва. Оттам. Оттам. Добре, иде оттам. Не, оттам идва. Оттам от кучето на Мишо. Сетих се. Кучето на Мишо, женско ли е? Не знам. Кое женско може да му се... Да са му малките, ама съмнявам се. Надали. Сега хора ще можем да светим през портата на Мишо. Това е малко света. Това порта имаме, можем да разчитаме на нея само на той. Да. Кой ще го оставя той? Да, остави го тъй. Да пък се чуват, че още кучета. Ние сме в най-натрупаната махала с още. Хора, наистина, тук ме е много кучета. Там кучи, абе, 3 кучета могат да направят. Да, много кучета има. Добре, хора, сега отиваме на там надолу, другия вариант е и там, дето е много тъмно и е баир. Добре. Ти светни с това филер. Защото може вече батерията му... Чето и моя не свети чак толкова. И от някъде от и там. Имаме една беседка, която свети. И там тя не може да се забележи заради ябълката. Ей, там където го. Мерцедеса, страшната работа. Страшната работа е, кеф. Ама по-хубаво ауди. Ами, горе-долу, да. За мен не е така, ама... През хората... Да, окей, хора. Хора, Чакай, сами. Снимай частта, в която баща ти, ако влезе в другия двор и ние двамата сме. Да, ще снимам. Да, идват от моста. Дали да ходим? Не знам дали се да го намерим, но не мисля да ще. Гледам назад.
напред. Ако не знаеш къде може да излезем. Искам да насочи камерата към мен. Без ми не намолят се надолу. То те не се виждаш, добре е телек. Добре. Еми, що ни пуснеш фенерчето на телефон? Аз правил съм го? Да. Чакай. Ари бе, по-бързо. Е деактивирано. Светкането е деактивирано. Майка ти дай ба. Не мога да го включа. Чакай. Мамица. Какво? Нищо, защото снима. Светка и състои в него. Сега, хора, посечи към мен. Добре, и тъй става, и бал съм го, айди че идват. Али, казвай. Хора, то ние все като излезем така през нощта, защото ние сме такива следователи. Да. Ма малко гламавички сме така, от по-тъпичките. Да. И по-бързо да казвам малко в движение. Сега някакси нещо неочаквано, тия момчета нещо не изглеждат много добре настроени. Все нещо неочаквано излиза от тъгъла, както ние двамата, които искат да нападят. И това исках да ви кажа. Али, Ванко. Хора, Ванко отзаде. Не, от тука. Хора, много е странно. Ела тук до мене. Чакай, спри. Защо бягаш? Мача, нищо бягаме. Тогава ще отим. Добре, аз ще вярвам. Хора, чакай, мълчи. Хора, аз чух те да казват, че какво ще правим, ще ги бием или ще ги псуваме, аз зато и тръгнах да ги проследя. Добре, хора, натам сме се. Хора, произволица. Но то на камерата не се вижда. Как не се вижда? Дай да видя. Вижда се, само зумнеш малко и си готов. Да. Има и горен прозорец. Мамка му е. Его. Да. На тази тераса. Дед Филип е брат на един път ги срещна там. Добре е просто да тръгнем надолу. Или пък отпред. Или пък отпред. Офали. Какво? Добре, ходим. Надолу. Ако беше кръв направо. И аз. Добре, айде да ходим. Айде да ходим, не мисля ти това. Хора, Ванко, не ще я дой. Да, знам, надолу просто. И те ще обиколим. И ще дойдем там и после... Да обиколка. Не се знае кога ще ни свърши енергията и от когато ни покони. Ако те двамата така слязате на покойната. Той не аз съм.
Добре, аре да ходим. Само там ли ще седиш? Защото те е страх. Добре, да се случи, аз ще го заснема на клип. Хора, сега Отиваме до таксито. Да. Защото има тук изоставени къщи, навсякъде. Има 1, 2, 3, 4, 5 изоставени къщи. Това май са още 2. Ето още една и там. Има и там. Навсякъде. Да. Абе около 8 изоставени къщи. Да, за сега. Тук има още 1, 2, 3 изоставени къщи. Там няма да бъде. Кой знае кой. Някой с кола. Ма трябва да се види. Длъжен съм да. За колко ще не светли. Това е там. Къщите. Напълно. Свободен път. Свободни прозорци. Не баш, ама. Не. Тук не е изоставена къща. Да, тук има хора. Тук няма. Там, тук няма, и тук няма. Там няма. Да. Не, там май има вече хора, защото не е паркирано кола и светната лампа. Но в нея къща няма. Тук може би има, защото има лайна. Да кажем ти. Кенчета, пиренско. Бира. Сега хора се седнем малко на тацето да починем. Това е такси, това е такси. Таксиджиите някак са пияни на работа от тях. Не. Много една бенчка да се изпили. Да. Защото е такова и пуша. Има една пуша, пушат. И сега сядаме в магазин да починем. Да. Малко скуваме. И там и се връщаме. Да, закупуваме. Хора, ако не знаете, ето това беше нашия кмет. Чай, аз не светих стои фенерче. Не, махай го. Ето това е, казва се Христо Стойков Терзиев, защото може някои малки деца да гледат това клипче, което не му да чуят. Ей, тук, а той свети, защото заради кръците, ама то пак може да се види, че няма никой. Да. И тук сядаме и почуваме. Ей го ба Иван, ей го Беги Самба и на нас двамата. То се вижда дали какво показваме и там. Да. Малко е. Добре, хора, ще спра видеото на пауза и после като тръгне ще го включа. Сега ставам и успях да включа светлината. Чакай. И Аня и натам. Сега отиваме натам. За видеото за YouTube. Хора, Ванко малко го е страшно. Такова беше. Скочи сега да не ухапи и ако е някаква отрована. Штурец беше. Баща ти си. Не, може да няма да си със. Да, те са късети. Ей, там също свеши. Свети. Някакви светлини. Заставаме къща, като видите на Италия. Италия. Но ти финер, че му свърши батерията. Виж, толкова малко свет. Това само дето не е угасно. Да. Хора, ей, там има светлинки. Там дето показвам.
Ние направихме обиколка просто. Нали каза обиколка? Ами, обиколка. Да обиколим по улицата, намарам да се върнем. А така, при детската градина. Нали? Не бе. Сега от тук ще минем. Ей тук да завидим, има път. Да. Да зрече този път. Да, има деца там. Той отиваме и на там, дето Иван свети. Да. Да, тук има вагонче. Мисълта не е страшно, защото има лампи, обаче въображението ти кара да... Замислих малко дали трябва да го правиш и не. Това не трябва. Оставаме. Мама ли пък посред нощ 3 часа сутринта да ти тръгне да... Хора, сега е 10:40. Да, и тя ще го покажем на децата. Не се залязали с тази жена. Няма. Те без това ще почнат да налаги. Каквито може да не избира. Да, обаче животните имат добър слух, ама да знам, някои животни спят доста дълбоко. Колите някой знае какво да очаква. Обаче... Хората сега по областта и село главно повечето, които карат, не се очаква да се пияни. Много рядко се срещат село да се пияни, особено такова много малко. Да. Ама все пак вечерта има доста пияни хора като цяло. Ама в градовете най-трябва да очаква това. О, благодаря ти, Лампо. Не, че помогна чак толкова. Пак е нещо. Трябва да минем по-при батерите на панелите. След който пъти твоите панелите, пъти по-хубаво панелите. Ама по твоето е с по-малко батерии. И по-ефтини. Маганото е с само една батерия. Хора, Ванко, вижте го как бърза. Иска да се прибира. Което няма нищо лошо, ама. Това не е да Вижда как. това не е да ти, защото е урви. Я хода по-бързо и обикновено когато е на урви. Да. Чайте, хора, я да светна малко. Готово, хора. Ето ме. Това за хората не би. Изоставяме къщата или някакви. Кой може да срещне? Да. Един ден късмет, друг ден не. Обикновено лягам до скоро 9 и да учим всичко. Оле, мислех, че това е някакъв хамстер, път това е умрела ябълка. Тя не беше умрела, това се завязва. Е, Малко е трапа. Тук тиквата леки тъпно да извади. хора, ей, тук искахме да извъним голяма тиква, обаче аз... От корена. Да. И малкото куче между другото. Осман те да е. Една жена да ги да. То бах ти малкото е, то това е нищо. Пурди. Толкова мъничко е, той е до голямото на самите.
Толкова. Да, по-малко. По-малко от коляното. Не много. По-малко да бъде. Ти не го загасвай заради хората. Да, то тук вече има лампи. За да виждат по-хубаво. Ми хора, Аз читам главно на него, защото значи това фенерка е дебеле, ма... Добре, сега съм аз. Ми хора, съжалявам, че не срещнахме нищо, ама очакваме да се срещнем нещо, зато и взехме телефон на Ванко. Защото мен ми свърши паметта и мисля, че... Пак ще е интересно. И виж, очаквате защо като изгледате посредно в началото на през нощта. Да търсите хора да срещнах някакъв човек, който беше клиент. И ми сърцеше нашо джоба. И вие вика, елате и как спокойно се ходи, почне да такова. И той тичаше и той Да. се залиташе. Ми хора, до тук ще е този клип, хайде чао.